Окей, виждам, че супер много хора казват да реагира на Джани в чата, затова нека го вземем и да го потърсим в интернет. Знаете ли, фън факт, тренирам в същата зала като Джани. И се запознах с него преди няколко дни, изгледаше готин. А, явно някой е реагирал, Дюли и Мати са реагирали на Джани миналата седмица. И са реагирали като Пико в чага, като Пико в Челготека, което е предпоследната му нова песен. Но той изкарал нещо ново преди 3 дни. И сега се чудя на кое да реагирам. Кое искате да реагирам? На като Пико в Челготека или зад гърба ми? Имам чувство, че като Пико в Челготека ще бъде по-гърмежно, защото зад гърба ми звучи като нещо, което се пее за... Те, аз знам. До сега, което слушахме. Първото. Добре, ще реагираме на първото. Окей. Ако жена различно, защо трябва да тори еднакво? След анализа на пробите, въпроси. Може нагледно да видим какво е... Окей, 4 минута 5 започвам. Окей, Тошо Beats. Окей. Окей. Бате, викате, че искате бумбап, бате. Не искате бумбап, просто не искате да ви налазваме на тази поста, брат. Не харесвам. Ако това ми хареса, означава, че просто ми изкепило. Те се хода на полиция. Какво става, Фефе? Окей, започвам много добре. Започвам много надъхващо. Се хода на полиция. Са ти обяснявам първо, второ, трето, пето, първо си тъпа, второ, гол. Снима ти се детето, трето, викаш ми добре, бе, братко, е му е добре, петото няма да мога, не мога ли питаме това капето. Имам хиляди контакти. Това беше много добре! Окей! Окей! Се едно сама бебето, пради на решето, се едно съм ставе пето. Нападо срещу мен си носи щапа за допето. Микрофона в студиото ми го послушват от девето. Я рапа слагам ли ами на мечеса. Рапа ми толкова черен, че не се вижда след 5 часа. Аз съм кажи речи като Динко на границата, щото се разхождам с свински опашки в раницата. Той педал ли ми се хвали с два бума. Това бумбап ли е реално, брат? Това не е бумбап ли е това? Значи може би ми харесва бомбаба, не знам. Окей! Бате, следващия път, като го видя Джани в фитнес, ще му кажа, че съм много впечатлен, брат. Евала! Поге единственото стрейт в него е парфюма, а? Дръж се, бате, защото кораба ще се клатушка, плюя огън като дете след първата люта в чушка махалата. Значи аз съм Кратос, фула ми е... Всяка втора рима е пънч, брат! Рядко срещан като му нахиня статус. Уж беше тегав, ама нещо си събу. Това за което аз рапирам за теб е тема табу. Драйфон си римите като Eminem спагети. Бутнахте тука по няколко грама и вече ми пеете за пакети. Бум, бапа и трапа не са си врагове, а просто рапър след рапър не знаят 2 и 2. И като ще пускам, що да не е и от двете. Тия гангстери, що след 10 са си по домовете. Окей, хора, аз съм много впечатлен. Аз съм изключително впечатлен, братле. Ево Джани, брат. Я дайте в чата. Я дайте в чата какво мислите за Джани, брат. Прозорци на рейсове като Макгрегор. Ако ще да се боя дисиш, не можеш да си негър. Ей така за 5 минути вече всеки пръст ме сочи. Ей така за 5 минути нареждам надгробни плочи. Могат да се крият, ма не могат да избягат. Вадиме битове, пишеме, редиме и да ги слагаме да си лягат. Махалата, това е черна библиотека. Класика в жанра като Пиков Челботека. Махалата, това е черна библиотека. Класика в жанра като Пиков Челботека. Много е добре, брат. Библиотека, викай катафалка, вече късно за аптека. Знаят кой съм, бате, няма нужда от биография. Роден съм на газа на шибаната география. Софийско добре съм, обаче съм роден във Видинско. Демек, че мога да си гасам уетите. Човек е роден във Видинско. Аз съм от Монтана. Пича от северозападнала България като мене. Значи искам всеки, който гледа този клип. Само защото пича от... Значи, освен, че е много добър, бате. Пича от Видин. Това означава, че от моята част на България. Всички искам да го съпортвате мега тежко, брат. Спиринско, тази схема направо ми е противна. Това, че ходиш гола, не значи, че си провокативна. Тиква ти често е гола, но не с мозък. Света не е жена ти, че да викаш, че е плосък. Много бе тегъв, бе много фло, ми бате като лава пари. Десната като на Фюри, левата като на Бадър Хари. Нема да бъдете лидери, нема да бъдете главатари. Елате, пробайте, бате, за бако си ходите си ни като аватари. Много бе тегъв, бе много фло, ми бате като лава пари. Десната като на Фюри, левата като на Бадър Хари. Нема да бъдете лидери, нема да бъдете главатари. Елате, пробайте, бате, за малко си ходите си ни като аватари. Сини като аватари, цъкаме като атари. Стари другари забали пожари, пали ме пари, пари дигат се, мигат ми рапарите на парцали, на кацали са ви гарвани, okay. След малко сте умряли, видяли бе малкия ги прави и сменят... Честно казано, аз съм за 2 минути пича
Пича, впечатлявам много, брат. Обичам бифа, както филмар, обича гамора. Наркомани викат, наркотиците са вредни. Знаеш си цената, хубаво, обаче нямам дребни. Да го бъдат дребните тичи и цената. Да ме диснеш е все едно да се сбиеш със стената. Старо морс, бате, аз съм сената. Ако римите са ноти, това е лунната соната. Удрям съмната с лопата и артерията се къса. Пъркът ти се едно, че те е блъснал автобуса. Руса е жена ми, твоята друса, като те бах ти труса. Не съм благо Джизъс, аз съм Джани Исуса. Махалата, това е черна библиотека. Класика в жанра като пиков чалготека. Махалата, това е черна библиотека. Викай катафалка, няма смисъл от аптека. Махалата, това е черна библиотека. Дайте си обективното мнение. Аз смятам, че е много добре. Малко много ми идва бързото редене. Аз си падам повече по трап, по-музикално звуче. Това не е моето нещо. Но е много впечатляващо. Музикава жанра като пиков чалготека. Махалата, това е черна библиотека. Викай катафалка, вече е късно за аптека. Я, черна библиотека. Я, късно за аптека. Я, черна библиотека. Викай катафалка, вече е късно за аптека. Да, и аз не мисля, че би го слушал сам. Просто защото не е моето нещо. Но тотално много е добре, брат. Библиотека, класика в жанра като пиков чалготека. Я, черна библиотека. Викай катафалка, няма смисъл от аптека. Я, Баде, затова не исках да okay. Е много бумбап. Те просто не са на тоя лево, бате, и не са на тоя скил. Няма как да го направите, бате. Вие сте фейк, бате. Аз не мисля, че... това беше много глупо изказване, брат. В смисъл, виж са, до сега бях впечатлен, но да кажеш, че някой, който не може да направи бумбап е фейк, е много малумно изказване, според мен, поради факта, че има различни стилове и всеки стил има различно звучене и различно... Аз лично мразя бумбаба. Като чуя на секта новите песни, се кефия адски много. Като му слушам старите песни на... Брат, това звучи като нещо от 2003 година. Сеш се. Просто всеки има собствен вкус и интерес. Не смятам, че бумбап... Това дали можеш да правиш бумбап или не можеш да правиш бумбап е някакво обяснение дали можеш да правиш рап. И аз мога да говоря много бързо. Това не означава, че искам да правя бърз рап. Сеш се. Това беше глупаво изказване според мен. Но anyway, Джани беше много впечатляващ. Може да видите неговите линкове долу в видеото, защото може да го съпорта, ако искате и слушате такава музика. Евола на Джани, много добре, много готино. Също така, ако искате да съпортате мене, последите ме в Twitch, където стримвам това нещо в момента. Последите ме в двата ми YouTube и в Spotify, защото Spotify пускам най-много музика. Много скоро нова музика от мене. И ако искате да си купувате дрехи, код LILTAPI10 за 10% отстъпка в bogatberen.bg. Айде, хора!